Благодаря на всички колеги от сърце, че работим заедно. Радвам се, уважавам ви, обичам ви. Мисля, че направим чудеса заедно. Казвам се Божидар Караманов, на 48 години съм и съм корпоративен директор в компания IPL. Роден съм в град Пловдив. Това е мой любим град. За мен това място е емблематично. Не случайно съм тук. Това е мястото, където много хора са оженили. Това е града, който наистина обичам от сърце. Радвам се, че съм роден в този град. Имал съм късмета да се рода в уникален град. Това е града, който не спи. Мога да кажа, че бях в Европейска столица 2019 година. Града, който наистина се гордее с него. 1999 година реших да замина в чужбина. Избрах едно китно местенце. То не беше случайно, беше с цел. Моята жена имаше голямото желание да запознаем с Испания. Беше много трудно. 99-та година вадихме визи. Беше години, които нямаше как да заминем без виза. Доста преживяхме. Тръгнах с мой приятел. Не знаех къде отивам. Интересното, че не знаех и езика. Даже хляб не знаех на испански, как се казва. Но с голямото желание, с големия хъс и с сърце да постигна някакви цели. Защото наистина бяха лоши години и исках наистина да се стъпим на краката. От 99-та до 2009-та аз бях там. Тези 10 години случиха чудеса. Там си купих жилището, което беше голяма мечта за мен да си имам собствен дом. Там ми се родиха двете деца. Имах първата кола, първата камера, едва ли не. Всичко интересно и хубаво го имах там. Тук не можах да го постигна. Просто не ми даде възможност, нали, тогава деца вика съдбата. Постигна ги те неща с голямо удоволствие и с голяма цел, с голямо желание. Всичко това го направих. Тръгнах от нищото. След 2 години аз вече имах всичките документи. Вече бях официален. Тогава вече след 2-та година си взех моя апартамент. Направих го по мой вкус и след като вече имахме едно огнище, едно място, където можехме да създадем семейство, решихме да имаме 2 дечица, благодарение на Господ. Имаме 2 хубави деца, едно момченце и едно момиченце. След 10 години аз вече бях решил да се прибира спокойно, като бях направил нещо, няколко обекта бях отворил в България, бях решил, че съм си купил свободата. И с голямо желание и така въодушевление си събрахме багажа и се прибрахме за България. Като реално, мисля, че целта си я постигнах. Много българи ми се чудиха, след като съм успял. Имам собствена фирма в Испания, с собствен апартамент, собствено жилище, на уникално място живеех, почти на центъра в града. Защо се връщам? На всички им казах, че камък стои на мястото и че аз съм си постигнал целта. И съм се изпълнил, деца викам, моята цел, моята мисия беше аз да отида, да направя един капитал, с който да си постеля в България, да имам, деца вика, капитала да продължа и най-важното е да не работя за някой друг. Става така, че тук преди 1.5 години се чувам с мой приятел по съвсем друга причина. Питам го какво прави. Това е човек, който винаги е живял от мрежов бизнес, винаги се е занимавал с онлайн бизнеси. На съвсем друга тема говорихме. Този човек ми пита как съм, що съм. Нали, ние сме млади хора, казах му, че не съм деца вика в някакво неизгодно положение, добре съм, но много се притеснявам за майка и баща ми. Това е човека, който го споделих това нещо с него и той ми каза, усмихна, че ще ми помогне. Той каза, дай ми шанс. Аз ще ти направя така, че това нещо ще заработи за теб не само като продукт, но и като бизнес. Отидах в една малка заличка, където не очаквах кой знае какво да ми кажат. Продуктът беше уникален. Говорим за 4-то поколение нано дръжета, нано продукт, храна на клетъчно ниво. Говорим за компания IPL. Това е компанията, която ме окрили, където ми даде нов хъс, ново желание, ново предизвикателство за живот. Това е компанията, която наистина
много ме заинтригува и това е нещо, което още първия месец даде уникални резултати при майка и баща ми. Това ме накара много бързо да помисля и за бизнеса, да не съм егоист, случай да помогнем колкото си можем повече хора. За година и половина имам екип от 1000 човека, за което съм горд, имам уникални партньори. Стигнах ниво корпоративен директор, за което също съм много щастлив, благодарение на екипа ми. Благодаря на компания IPO, това е компанията, която промени живота ми. Това е компанията, която ми даде съвсем друг мироглед. Това е компанията, която ме направи по-сърцат, още по-добър. Това беше едно ново начало. Това беше успех за мен, това беше една победа. И всъщност аз наистина се промених и завърших всичко това с такъв заряд, че продължих много мощно да работя с екип в България и да преуспявам и заедно за напред.